И здравейте, потребители от YouTube, аз съм PocketToBG и днес ще играем на Signal Player и тук създах един свят, намерих село, изобщо не съм се развил. Защото исках да снимам клипа как се развивам и тук ще правя поредицата си в това село. Има доста голяма мина, ще я видим. Ето им. Само едни вълна си взех, даже и дърво не съм взел. И там такова. Сега ще видим какво има в честовете. Иска да ви отворя пред вас, защото все пак нали снимам клип. Искам да я отворя пред вас. Тук би трябвало да има коважница. Винаги има. Сега да видим какво има в честа. Обсидиан, хляб и 3 саплинга. Това е тъпо. Ма поне обсидиан има. Пък обсидиан си взима с Diamond King. Така, както видите съм с минимапи с такова. И с... никакви модове не съм слагал, освен минимап и Optifine. Никакви други модове не съм слагал. Стиране на къщата. Ай, сумтира. Такова хляба ще го взема. Това сега ще го взема. И да, тук ще си правя поредицата. Да, ще го правя обаче. Не спица. Къде отивам да гледам дърво. Един от новите байоми. Ето, там също има пещера. Тук в тези новите байоми има доста пещери. Ето селото. Ето там има също още едно село, ма пясъчно. Така че е пясъчно направи. Тук не мога да още се разкарвах. Да, и това ще ми бъде къщата, даже и тук ще ми стацам с минимапи и ще го направя като хубаво. Готово. Сега нека... този епизод да, ще бъде кратък, ще бъде поне 10 минутки, но другите мога да ги направя повече. Да, направим налеко. Всякаква вълна. Бяла, сива и черна. Много странна. Неговото кари го сложа и така. Ай, залявам да спим. Така, в този епизод днеска не знам какво да правим. Тъй като не сме се развили. Какво да правим? Нека да разгледаме къщи. Ей, тая къща иска да я видя, ама нещо не мога да я отворя. Тя ще види.
лаги. И тая къща не знам къде е вратата. Не, и на тая къща не знам къде е. Още една къща. Пак не го пусна. Тук чак правилно. Окей. Тия сериали са много тъпи. Що са ги направили тия тъпи къщи така? Листото направо няма врата. Никъде не го съм сел все пак, но... Ай, така ще го оставя. Уху. Ами добре, не искам може да съм правя тия. Другите епизоди ще отидем до това там село. И пък този епизод кога да правим? Сега изобщо на края. Това е паст. Така. Първо го оставим така. Така. Пак нещо вървям по-малко. Щупи моят бенджато ясти тук. Той къде расте, къде тук. Прочето. Сега какво да правим? Нека съм правим някакви инструменти. На килка. Един меч. И за сега това ще не стигнем. Какво да правим този епизод? И сега вече 8 минути минаха. Какво да правим? Да. Понякога може да снимам с фрапс, понякога снимам с бадника. Да знаете, ако графиката е различна. Не, що? Отивам да видим поне да го разгледам. Тя ги знам. Окей, ще ги разгледаме в следващия епизод, то айде да се приберем вече, че сега свършвам епизода. Това беше от мен, Покетобри, работя, че ми гледахте.